Чували ли сте за къщата на Шрёдингер? Ще ви обясня днес. Това е една къща, която едновременно я има и я няма. Но, нека първо да си припомним какво е котката на Шрёдингер. Това е един теоретичен експеримент, при който имаме кутия, в нея котка, атом, Гайгеров брояч, бутилка отровен газ, механизъм свързан с брояча. И какво става? Ако атома се разпадне, Гайгеровия брояч отчита това, механизма се задейства, чупи бутилката отровен газ и котката умира. Ако атома не се разпадне, котката е жива. Тоест, в тази кутия, според квантовата механика, атома е в суперпозиция, котката е суперпозиция. Тя е едновременно и жива, и умряла. Така, нека да видим какво е къщата на Шрёдингер, защото това е също една къща в суперпозиция. И я има, и я няма. И защо са търсени толкова тези парцели, в които я има къщата на Шрёдингер? Така, имаме парцел, имаме къща, която има нотариален акт, кадастрална схема, данъчна оценка, по която се плащат данъци всяка година и такса смет. В агенцията по вписвания са направени всички вписвания, продажби, възбрания, ако има. И така, тази къща е абсолютно изрядна в правния мир. Там я има. Обаче къде я няма? Реално я няма в парцела, защото или това е една стара къща, която или се е самосрутила, или се я съборили, защото не им трябва. Но, каква е ползата? Ако решите там да строите, не ви трябва цялата хамалогия и сумата купища пари за да си направите ПУП, после строително разрешение, та една камара проекти, най-важните от които архитектурен, строителни конструкции, ЛВК, енергийна ефективност, ландшафтен, вертикална планировка и геодезия. Това са папки и папки. Вие просто идея си нямате през какво трябва да минете, ако трябва да строите. После, докато строите акт 14, та после удостоверение за експлоатация, цялата тая хамалогия, един кръст, ако имате къщата на Шрёдингер. Защото? Така, едно проектче, пък може и майстора каквото реши. Върху основичките се гради. Та първо етажчета, второ. То минава за таванско, с съответните табакерки на покрива. И влагате ни хубави материали, санировките отвътре и обзавеждате, оборудвате и вадите едно удостоверение за търпимост. То е достатъчно. Банките го приемат като акт 16, кредити дават, когато имаме сграда с удостоверение за търпимост. И така, в крайна сметка, вие какво сте направили? Къщата си има едно ремонтче, едно саниране отвън, отвътре така едни настилки, едно хубаво обзавеждане и това е всичко. Последвайте ми за още съвети. Аз съм Ирина Генова, агенция за недвижими имоти Дом Инфо, вашето.